Да продължаваме следващата мисия, така че да не се бавим повече. Двата амулета. Окей, уважаеми зрители, знаете ли, че сега трябва да бием този идиот? Да, знаем. Тези статуи ли бе? Боже... А, това би огън. What the fuck? А ви справи се по-живо, да е? Я правиш магия, ама твърде късно. Фо! Стига, бе! Нападна! И вратата се отвори. Пак ли ще слезете за маса по такива стълби? Предполагам, че трябва да съм... Тук, може би. Не, съм на тука. Добре. Значи съм сам напред. Направо. Кога ма тука? Врата. А сега, наляво или надясно? Очевидно, аз не знам. Devil Stars. Как да я използвам? Уважаеми зрители, това ни пълни дяволската форма. Вече разбрах как се използва тази дяволска звезда.
Значит, идти идет таков. Много мне снимал схема. А сега на каде? А сам едва ли. А понеже тук има врата. А, ето е вратата. Къде? Сега ще продължа насам да видя какво има надолу. Още една врата. Добре, ще се върна. Ще пробвам тази врата. И тогава ще видим какво има в унази. Не. Не е така. А, добре. Идеално. Поправи се. Сега. Лъча идва от тук. Удря това. Така. Не. Не е така. Сега. Значи... Ако щупя това... Лъчът остава така. И в този случай пак нещо не ми съвпада. Добре, тук ще си забавим доста време, за да мислим кое как да го направим. Така. Сега. Не е така. Значи това трябва да дойде по някакъв начин до и тука. До това тук. Но не знам как да го направя. Добре. Сега. Значи, напред. Това сочи тук, идваш тук. Това хвърля тук. Идва насам. Ако щупя това тук, това отива насам. Се връща насам. Което значи, че трябва да дойде по някакъв начин насам.
primenu tu valgo šiurkę. Окей, уважаемые зрители, нечто не ми идва на ум, как да го направя. Защото в момента, ако щупя това и се получава квадрат, после идва тук. Като дойде тук, окей, явно има друга форма това нещо, но не се сещам в момента каква е. Добре. Ще спра това ето тук. Тук. И става една права. Не. Ага. Не, трябваше това да я изчупя, за да идите на там. Мисля, че май сети как трябва да стане. Май не съм много сурен. Сега пак ще го тествам. Ако се получи, ще е добре. Това го чупим. Това също го чупим. Хм, страхотно измислено. Добре. Това беше измислено страхотно, дами и господа. Добре, сега предполагам, трябва да се върнем, така ли? Фак. Фо? Ай, скарах ти ме, кълаве. Умираш. По-скоро се разрушаваш. Ох, знам какво следва. Просто ме е страх да отида още. Хм. Добре, зато и няма да си губя времето. Сега знам какво следва, уважаеми зрители. Просто... Просто сега...
ще трябва да се бия с Върджъл. Аз все още едва ли ще мога да се бия с него. Must more blood be shed? You seem to be in a bad mood. Dante. So, my mother's amulet is the key that unlocks the door to the demon world. Good plan, Pop. Just the opposite, actually. Originally, it was the key to the demon world, but was given to humans as a gift. It doesn't matter to me one way or the other. More importantly, I've come all this way. I'm sure you have time for one more game, right? Why not? After all, we share the same blood. I'll just use more of yours to undo Daddy's little spell. So, you want a piece of me, literally? Okay, bro. Come and get it. If you can. Защо го предизвикваш? Според тебе, дали аз ще мога да го бия? Там нещо ще прави. Някаква магия. Да, той е призован, неговия си демон. Къде си бе? Никога повече не го предизвиквай така, много те моля. Окей, уважаеми зрители, това е доста напрегнат епизод. Хубаво, че имам дяволска форма, но не за дълго. Хайде! Това май ще бъде края за него. Дано. А той се хила, бе. О, бихме го! О, бихме го, дай ми господа, бихме го! Ето ти, повече кръв. Confetti by now if you were in tip-top condition. Damn you!
lost.